Нещастен инцидент доведе до смъртта на работник дни преди официалното откриване на незаконно финансираният от Европейската банка за възстановяване и развитие МОЛ Галерия Бургас. При трудова злополука на 3 май 2012 година след обед е загинал монтажистът Десислав Чакъров на 41 години от Бургас. Той е работник в Компас КП ООД. Фирмата е подизпълнител на Amit Constructions ООД, ангажирана с довършителните дейности. Мъжът е бил в магазин на втория етаж. Боядисвал е таван с алхидна боя, правейки дребни корекции по него. Бил е качен на скеля с височина 1,80 м, след което пада от него. Чакъров си е ударил тежко главата в пода, въпреки че е бил с предпазна каска. В 14 часа и 12 минути е пристигнала линейката. Пострадалият е откаран в шокова зала. Смъртта е констатирана няколко минути по-късно в болницата. 41-годишният Десислав Чакъров е бил транспортиран до спешна помощ веднага след инцидента. В шокова зала обаче само е била констатирана смъртта му. Той вероятно е починал от черепно-мозъчна травма. Днес, въпреки усилията ни, никой от МБАЛ Бургас не пожела да коментира трагичната ситуация. Най-странното от всичко е, че работниците днес на площадката пред мола отричаха за трагичния инцидент, може би добре инструктирани за това. Нищо не знам за злополуката с вчера, просто само съм чул, така говорят из това, но нямам никаква идея. Какво сте чули? Нищо, че не имало проблем някой момче. Това било паднало. Да, е починал на място. Починал? Това сега от вас го разбирам. Не знам. Много фирми са тук и не се познаваме. Наш екип потърси на място представител на фирмата Компас КП ООД, чийто служител е загиналия Чакъров. Днес обаче офисът на посочения адрес беше затворен. Свързахме се и с отдела за връзки с обществеността на МОЛ Галерия Бургас за коментар на случилото се. Оттам обаче бяха крайно лаконични. Подробности не мога да ви кажа. Това е работа на компетентните органи. МОЛ Галерия Бургас трябва да бъде открит на 15 май. Видимо беше изоставянето от графика на строежа и бързането в последните месеци. Задължително обекта трябваше да е готов преди началото на активния летен сезон, за да се привлече туристопотока. Фирмите изпълнители и подизпълнители бяха пришпорвани да работят на максимални обороти, за да бъде завършен обекта в срок. Това бързане, за съжаление, даде своите печални резултати и доведе до смъртта на един работник. Припомняме, че молът е построен с заем от 52 милиона евро от Европейската банка за възстановяване и развитие. Парите са отпуснати незаконосъобразно от банковата институция, която би трябвало да финансира проекти, свързани с инфраструктурата и комуникациите в Източна Европа. СКАТ ще продължи да ви информира за скандалите около МОЛ Галерия и за това как с европейски обществени средства се обслужват частни търговски интереси.